на мен ми се виждат малко, на тия, които ги вземат, ми се виждат малко, на тия, които ги дават, ми се виждат много. Да, наистина това са пари на данъкоплатеца, но пак ви казвам, тук става въпрос за отговорности, не става въпрос за кой, къде, как и защо. И Милено каза, други тук имам колеги, дето земеделците, да не говорим, имам много приятели земеделци, но и тя ги разбирам. Хората им, за да ги задържат, така или иначе им плащат заплати, хубаво им да си спят нощно време при тях, що трябва да излезе и да му гният краката, така да кажа. Вижда съм карал и автомобил за луга съм карал и снеголи съм карал. Имам и часове като оператор. Мисля, че това само господин общинския председател може да така в детайли, но няма да ви занимавам. Значи да излезеш в 2 часа през нощта и да отидеш тая луга през студено време кристализира обратно, задръства се, ръчкаш там с едни шовкови, както и да прибираш се целия бял, като да не казвам какво. И на всичкото отгоре, нали, това човек трябва да има стимул да го направи. И така или иначе трябва някой да я свърши тая работа. Нали, да не влизам в подробности сега, вие като общински съветници сте длъжни да вземете най-правилното решение. И най-доброто за общината. Нали? За това са ви избрали хората. И даже съм готов да прекратя договора, ако си намерите по-удачен вариант. Аз си казвам, аз също съм от тупака и също имам сантименти. Но нека при снега да не правим такива, как да кажа, такива драми. Има къде да го закачат и кмета за много други работи. Но тук наистина става въпрос за отговорности и за свършена работа, понеже той снега не пада първо на улица Братя Освободители, после на другата улица и те да си горим с една машина и с един човек. Той, като каже пляс и си пада навсякъде. Да не казвам в цялата община, нали, колко се отзоваха, единия се отказа там от Люблен, как беше. Трима тук се отзоваха на да изчистим нашия град. И нашите села тук, казвам нашите, защото тук съм пак и казал като пъчени. Ако ни бяха и не се чувствах от опака, нямаше да се съглася нито да дойда да чистя сняг, нито нещо друго. Така или иначе имам сентимент. Може би бях многословен. Има още какво да кажем, но ако имате въпроси, не искам да изпадам в подробности. Казах това. Много благодаря. Само да взема отношение, за да направя кефа на двама-трима, които си мислят, че са голяма опозиция, или на няколко приятели, братовчеди, познати във Фейсбук, етинчурци, севинчурци, които искаха тук бира да им слагаме, хревачета да им слагаме, ще им кажат да се занимават да работят за хората. Да не си мислят, че само зад клавиатурата всички са мъже. Това трябва да го разбере всеки. С най-големи трудности успяхме да направим фирма, която да се съгласи. Знаете, 23-та година какво беше, когато нямахме договор с фирма. Договорът беше прекратен. Не искам да обвинявам никого, не искам да търся виновни, но мисля, че успяхме да намерим начин и вече имаме снегопочистваща фирма. Не дейте да търсите под вола теле и да правим драма от това, че видите ли, кмет е направил това или онова. Всичко се прави за хората. И заради 2-3 приказки, 2-3, как да кажа, вече не мога да намеря думи, защото се ядосвам. Аз няма да позволя да страда обществото заради 2-3 човека. Това е на тази тема. Много благодаря, че се отзовахте на моята разказа. Трябваше да го кажа на всички да го разберат. И от тук нататък, като се правят такива работи, малко трябва да се мисли.
Разбирам, че се иска да се очерне кмета, че го мразите безплатно, че и така или иначе какво е, но такъв е живота. Аз съм в момента кмет, който иска да стане кмет, да се яви на изборите 27 година и да стане. И да види колко е лесно. Това по тая тема, много благодаря. Отново, сега да продължим с инженера. Извинявайте, ако нямате нещо въпроси или да... Много Благодаря. да се работи. Да. Ако има въпрос, Колеги, имате някакви въпроси към мен? Мисля, че Няма въпрос, само ще кажа, познавам господин Стойчев и е помагал много пъти и на моята дейност, така че не знам за да се го почувствам, ако не мога да кажа, но адмирации, вашият баща също помагаше, така че познавам и него. Само един процедурен въпрос е, обаче това, което се опитвате да направите е за последната точка. Не съм започнал, предварително трябва да обясни кмета отговорите. От новото заседание имаше, обещаха за дървата, че горския кмет... съгласен съм с вас, но за да може да ги освободим, да нямат ангажименти с вас. Горски има работа за това. Защо против? Да. Прави сте, да. И една вметка да направя, само много се извинявам. Нали, сега, приятели сме повечето. Той беше, който се отзова. На него също не му се занимаваше. Нито с сняг, нито с разни други работи. Той беше, който се отзова. Предполагам, че понеже и той е опачен. Сега, нали, навсякъде има търканици, никой не е съвършен. Но, да ви кажа, сега, дали този закон за конфликт на интереси работи или не работи, аз също не съм съгласен, но законите са си закони. Както каза господин кмета, той е избран. Аз съм избиран на друго място, по други хора са ме оценявали, няма значение. Но това искам да кажа. Нали, че този закон за едни работи, за други не. Благодарен съм му, че се отзова, понеже и при него работят. Доста опачени работят при него. Дали няма да докараме фирма от търговищи да ни чисти, тя и няма. Няма. Извинявам се за това. Кажете, че за последна точка, обаче помогнахме, че имате работа, да се изкажете, да си тръгнете. Господата за това им позволих да се изкажат предварително. Заповядайте, господин. От тук не говоря там. Няма проблем. Добре. Може и тук да се изкаже. Няма проблем. Няма проблем. Защото някой иска тук, някой да места се изкаже. Хора много трябва да се обясня най-вероятно. Там се изкажи. Няма проблем. Да. Тоест, пък ще го познавам, но хубаво каза. Знаете, Красихино се казвам, лесовът съм на община Опака. Разбрах предния път, че е имало някакви въпроси и после нали, така да го нарека спекулации. Тоест, мъж хубаво каза, закони са се закони. Тук колежката е написала относно прогноза за очаквани приходи на община Опака и точката, за която фактически може би има някакво, как да го нарека, недоразумение, така да го нарека, разпореждане с имоти общинска собственост, продажба на дървесина, добита извън горския фонд на територията на община Опака, показана една сума от 2500 евро и продажба на дървесина от общински горски територии. Там е отбелязана сумата от 14 000 евро. Общата сума е за 16 500 евро. Държа да отбележа, че в точката много ясно е написано прогноза. Прогнозата не е нищо окончателно. Тя е нещо, което е възможно да се случи, може и да не се случи. И в тази връзка ще кажа следното. Миналата година, февруари месец, имаше една докладна от господин кмета, която нали, бях подготвил. Тя беше за провеждане на търг с цени на дървесина, които Общинския съвет одобри. Тези документи са при колежката Таня. Може да видите цените, които са. Аз не ги помня наизуст, може би не е необходимо. В тази връзка искам да кажа, сега в момента търгът се подготви още миналата година. Смисъл такъв, подготвени са документите.
Те са подготвени на базата на одобрението, което ние получихме на база решение на Общинския съвет. Търгът не се проведе поради проста причина, че нямаше желаящи за закупуване дървесина. В момента пазара е такъв, че е твърде вероятно не само ние, а въобще всички, които се занимават с добив на дървесина, с продажба, на всички им е много трудно. Горски стопанства, разбира се, ние сме си отговаряме само за нас си. Виждате какво стана с Кроношпан и така нататък, няма да влизам да не ви губя времето. Да се върна на търга. Търга е подготвен. В момента има подадени документи към РИОСВ Шумен. Те се подават заради това, защото пак миналата година, ноември месец, имаше решение на Общински съвет, с което са прие решение да се промени предназначението на земи, които се водят селскостопанска земя и придобила характеристика на гора, да може да променим това предназначение, пак с решение на Общински съвет. Чакаме решение на РИОСВ, оттам пишем писмо до РДГ-то, оттам пишем писмо до Министерството на земеделието и храните и оттам, когато ни върнат положителни становища от всички тези институции, имаме право да стартираме този търг. Искам да кажа, че всички тези неща са според закон за горите. Аз, като човек, който отговаря за този отдел и като лесовод на община Опака, не мога да направя абсолютно нищо без санкция на Общински съвет, т.е. без решение на Общинския съвет. Така че всички тези неща, които са изписани за дървесина, която ще да струва ефтино и така, мога само да кажа, че независимо кой какво е написал, дори и решения, които са взимати на Общинския съвет, аз преди да издам някакво позволително за сеч, трябва да се съобразя и с закона за горите. Тоест не може абсолютно нищо да стане без документ, който е подписан в крайна сметка от лесовъда на общината, независимо който е, дали ще съм аз или някой друг колега. Затова тези неща, когато се пишат или се говорят, трябва да имате на предвид, че те са абсолютно невъзможни да се случат без първо ваше одобрение, одобрение на кмета и накрая без аз да си сложа подписа, защото аз съм лицензиран лесовъд, в системата съм и не мога да си позволя по никакъв начин да направя нещо, което е извън рамките на закона. Връщам се на тази сума. Значи, прогнозната сума, както споменах, е написана 16 500 евро. Търгът, който ще проведем и сумата, която вие сте одобрили, е за сумата от 21 178 евро, когато сте го одобрявали, е била за 41 422 лева. Така че колежката е написала по-ниска сума от тази, която реално ние имаме като очакване да получим, след като добием дървесина от наши общински горски територии. И продължавам, само ще ви отнема 2 минути. Отзад е написано, един момент, отзад е написано продажба на маркирана дървесина. Значи тук има една много голяма неточност. И в тази точка 8 е написано, маркирана дървесина се продава по реда на закон за горите. Абсолютно вярно изречение. По предварителни данни това са около 2500 плътни кубически метра на година. В случая това няма да се случи тази година, поради простата причина, че първо аз, като човек, който отговаря за тази общинска структура, не съм маркирал такава дървесина. И второто нещо, ако трябва да има продажба на каквато и да е дървесина, независимо от количеството, пак повтарям, тя може да мине само през санкция, в случая решение на Общински съвет. Ако имате някакви въпроси, съм готов да отговоря. Някакви въпроси, колеги? Да. Заповядайте. Преди мен някой Аз искам да взема думата, защото наистина аз поставих този въпрос и въпросът ми беше такъв. Сега не съм подготвен, защото не знаех, че сте поканени за тази сесия.
защото се очакваше да поканят, но не бях информиран. Разбира се, като винаги съм на разположение. поставили въпроса, за което ви благодаря, че сте тук. По памет, че говоря. Мисълта ми беше, когато, ето вие сами казахте, че не сте маркирали такава дървесина. Точно така. Не се знае как е попаднало вътре в тази докладна. Аз ще говоря после как е Така, попаднало. момент. Нали мога Да. да продължа? Благодаря. Моят въпрос беше и поставения въпрос, който искам да обърна внимание, защото много хора останаха, може би, с впечатление, че тази продажбата е такава. Просто попитах дали тази сума е написана умишлено или не е. Ако вземем цените, защото разбрах, че цените не са при вас, които бяхме взели с решение, не са и пред мене, Да. но ми се върти в главата една сума, която беше 24 и 27 лева, доколкото се сещам, а завършената беше около 4 и 6 лева. Така че това, което е заложено като дървесина, излиза, че е вършена. Ако продадем тази вършина, ще получим тази сума. Бях поставил въпроса наистина, ако трябва да се прекъсне, да се сметне най-малката сума, която е предвидена. Затова знам, че е предварителна сума. Да. И го казах и на заседанието. Обаче най-вероятно много хора не са ме разбрали какво говоря и какво казвам. И затова го казвам пак тук и на вас. Че можеше да се коригира тази сума или пък да се коригира съответно за придобиване като дървесена. Това бяха въпроси и предложения, които пак да се заложи една сума, обаче която е минимум сумата, а не е взета от вършените. Изчислението може би вие ще ми кажете как се прави, но когато аз го направих, нали, не излизаха сумите, нали, съответно, не отговаряше, само отговаряха, че ако продадем вършина такова количество, ще имаме предварителни данни за тази сума. Може ли да се намеси само, извинявай се, с едно изречение? Да, наистина, колеги, когато се изказваме, малко трябва да наблягаме на това как ще се приеме от обществото, защото при мен хората направиха пътека да искат на 6 лева да купуват от общината. Малко се изказваме, трябва да наблягаме на думата и да казваме, дали може и да не е така, но така го сметнах, нали? Може и да е грешка, и да не е грешка, може администрацията да сгреши, но промяната в хорското мнение в негативна посока е нелицеприятно нито за вас, нито за мен като кмет на община. Може ли само да добавя? Да, после да ви дам Добре. думата? Значи може да пуснете записа и какво съм казал. Аз не Но го като нямам. са разбрали, това е оттенен въпрос. И когато казахте, че няма хора, няма фирми желаящи за дърва, ето разбрахме, че има вече пътека. Искащи хора, които не няма. Това са съвсем Това е в кръга на шегата. Да, това са съвсем различни неща. Как да си вземат дърва. Но в рамките на сериозното, вижте сега, само ще кажа две изречения, понеже става въпрос за хората. Общината има два единствени начина, обяснявам го на всички, по простия начин, няма да изпадам в закони. Два единствени начина за ползване на дървесина. Единият начин е чрез добив за собствени нужди. Втория начин е чрез продажба на дървесина. Не може по никакъв начин общината да даде на никого безвъзмездно дърва от общински горски територии. Мога да сложа една скоба, на този въпрос не мога да отговоря. Когато има социално слаби, най-вероятно кмета да има право да даде 1-2 кубика на хората и така нататък. Но общината, пак ви казвам, не може да добива и да дава дърва безвъзмездно на абсолютно никой. Такъв е закона. А относно сумите, нещата, които споменахте, вършината, първо никой не би я купил, дори да са тези цените. Вършината, това са най-тънките клони на едно дърво, никой няма да даде една стотинка за това нещо. Но сега просто се връщам, да не си отварям компютъра, мисля, че цените бяха около 60, между 50 и 60 лева одобрени, но
не приемайте това за абсолютно чиста истина, може да се провери и другия път да ви кажа абсолютно какви са цените. Да, но искам да ви кажа, че цената, която е одобрена от Общински съвет за тези 4 отдела е на общата стойност от 41 422 лева или 21 178 евро. И никой не може да я промени, освен с санкция на Общински съвет. Ако имате някакви други въпроси... Това беше предложението, Да. да се разгласува, няма, да се гласува. Това беше само няма предложението, да съществува. никакви 2000-3000 кубика. Просто, ако имате въпроси, винаги съм да разкажете. Ние са 5000 кубика по 6 лева, веднага ги изкупиха. Да. Може да взема само едно. Да. Значи, тези 2500 кубика сме ги взели от предишната докладна, тъй като аз не знам колко има маркирана. В предишната докладна от миналата година са записани тези 2500 кубика като маркирани. Нали, предполага се, че Зато се казва, че няма маркиран. аз не мога да Няма. знам дали И има имайте на маркирани. предвид, че само да кажа, но то пак, нали, това са Също вече за неща. цената, която написахме 16,500, като по-ниска цена, нали, като цяло, защото може и да има по-малко приходи, може да има повече приходи, както се оказва. Нали, аз не мога да знам, нали, ако напиша по-висока цена, пък да няма... Тогава тия- отговорихте да така. няма Извинявай, че тия- ме прекъсвам. Вие отговорихте така. Лицензирания, Да, посочите с него- цената и... Не, аз казах, че сме го обсъдили и написахме тази Да. сума. Не съм казала, че той е определил цената. Казах, че го обсъдихме. Да, обсъдихме го и Аз той ме не съм разсъдето. Тъй като аз нямам представа Защо? от горските Да, региони, точно така дървета казахте, че и нямате представа. маркирани и така. Нали, Да. от тия като цяло. Винаги съм на разположение, каквото имате, съм готов да отговоря. Друг, ако иска нещо да попита, съм винаги на... Но на 6 лева това нямаме да го знаем обществото. Много се ми 50 се качат тогава. Добре, да. Ще Специално специално много да да стана. стана. Не, това е. Господин Петър, Благодаря. нещо към мен. Не, благодаря. Добре, благодаря на всички. Да. Само да отговоря на реката и да продължим с работата. Господин Османов, бяхте питали преди на път за на колко лева фактурираме дъските, погребалните дъски. Предпоследната фактура е на 65 лева комплект дъски, последната е на 70 лева за комплект дъски. Това е с дъски, които не са наши, които са на този, който ги доставя. А иначе, когато дъските са наши, за изработка сме плащали по 25 лева за комплект. Значи двойно. Кое е? И това 65 лева. Това са с дъски, които ги Добре, доставяше. горския ги списнахме тогава с Бабелец, нали са дадоха места за точно за дъските. Да, колко сме добили и сега в момента няма откъде да Аз добим. сега ще тръгна да говоря колко сте добили. Да, защо предишната фирма да не е Значи, била на ние по-малко? винаги искаме уж за хората работим, нали сме Да. държавници, викаме. Точно така. Искаш да Точно отворя така. една скоба и да кажа Всичко е наяве. касето на колко купуваме на една трета от сумата, която беше преди. Искаш това да ти кажа? Не, Оттам икономисаме тия дърва. Касето, което купуваме за погребалните комплекти. Да кажем на каква сума са купувани и сега на каква е купуване. Зато това е друго нещо А. сега. Кажи ги, бе, кажи ги, добре да ги чуем, бе, На една господин трета, Петър. на една трета. Една трета Няма какво ги- означава в лева, бе, кажи? Моля се, В не евро. повишай тон. Къде се намираш ти? Аз съм повишавам в тон. Общинския Той се съвет. намира Повишаваш там, тон. където му е мястото. Да. Там се Ама, Да, но ние нека не да чуем повишаваме. цената, нека да я чуем цената. Ще я чуете следващия път, не съм подготвен. Тогава сме не говори да без да знаеш истина. Добре, само Добре, повишай може тон, ли да си- преди малко горския инженер каза, че няма пазар за дърва. Точно така. Така, каква е причината от 25 лева да станат на 60-70 лева? Защото купуваме материала. Нямаме материал, горския не може да им посочи откъде да вземем. Нямате материал? Да, няма целулоза откъде да изкараме от общинския Вие фонд. чувате ли с какво Да, говорите? да. Той нещо Що да го тук. питайте? Кое да го питаме? Откъде да изкараме материал? Ние защо да го питаме? Вие трябва, нали сте Аз ви? съм го попитал. Вие сте държавника в момента. Няма да откъде да вземем. 70 лева плащате на комплект Да, и условието е, че нямате материал. да. Точно така. Нямаме. Нямате. Целулоза няма. Навсякъде има го.
Има. Ако искате, ще го разведа, нали, някой Може, место може, няма да се случи, Това няма да са се вижда. общинско, да знаете. Да. Ама се подготвят за други неща. Яви се на търговец, с че имате изменение сайта, следващото. ще. А коя е фирмата, която ви ги предоставя за 70 лева? Търг ли направихте на каква цена е тъс? Кой определя тази цена? Аз съм определен. Фирмата А, определя, вие аз определяте. купувам. А, вие Защо трябва да има търг? Добре, има определено. следващия път фирмата може да ви каже 100 лева. Това зависи от мен, дали ще купя, дали няма да От купя. вас ли зависи? Да, от мета. Добре, браво. Не зависи от общинския съвет. Това не е поръчка. Ние сме казали, че Не. зависи. Значи купувате и според зависи, колкото си искате. Не, колкото си искам, аз определям. Не, това е хубаво. Коя фирма ще Нали, вземе, да коя ще има фирма? за народа. Да го Предишната има. фирма да не би да са били по-малки цени. 25 лева казвате, сега 70 лева. Фирмата, която е предишната, преди Да. това, които са били. 25 с 90-30. Да, пък същите бяха. Със същата цена беше пак. За 25 лева. Нали ти казвам, че не са наши дъските. И как да не се дадохте участък в Бабенец, аз лично ходих, човека не знаеш, Те че свършиха миналата година, виж това в началото още. Приключихте. Добре. Да? Колеги, да започнем комисиите. След да започнем комисии имахме една техническа корекция, раздадени за 4 докладни отново. Заглавията на докладните само се промениха, докладните едни същи са. Допълнихме да сме по-ясни с номерата на и кмета оттегли едната докладна от дневния ред. Новите дневен ред пред вас е. Да започнем първа точка, давам на комисията. Уважаеми Да господин разгледа докладната. председател, уважаеми господин Петнов, уважаеми колеги, като първа точка от заседанието на постоянните комисии в дневния ред е докладната записка относно отчет за дейността на Общинския съвет ОПК и неговите комисии за периода юли-декември 2025 година. Докладната го имате всички, обобщената картина е пред вас и докладва Мимин Мимов, председател на Общинския съвет ОПК. Аз съм носител на докладната по първа точка, колеги. На всяко 6 месече правим отчет на Общинския съвет за какво сме направили през рамките на 6 месеца. Имаме взети решения, описани са в докладната, колко решения сме взели. Някакви въпроси, колеги, по докладната. Втора точка, пак регионално развитие в комисията. Първата точка е докладна записка относно определяне на делегат и заместник делегат в Общото събрание на Националното сдружение на общините в Република България. Докладва Мимин Мимов, председател на Общинския съвет ОПК. Колеги, актуализация на състава на Общинския съвет с промяна на председател и заместник председатели трябва да изберем един делегат и един заместник делегат в Националното сдружение на общините на Република България. В заседанието ще предложите и ще гласуваме. Това беше идея за тази докладна. Трета точка, пак регионално развитие. Като трета точка, докладна записка относно отчет за изпълнените и неизпълнените решения на Общинския съвет, приета в периода юли-декември 2025 година. Докладва Дамир Рашимов, кмет на община ОПК. Да, изпълнен. Материалът е пред вас, ако имате въпроси, ще ви отговоря. Считам, че няма. Четвърта точка, комисия здравеопазване, опазване на околната среда, децата, младежта и спорта в комисията. Като четвърта точка от дневния ред, докладната записка относно утвърждаване на общинска програма за закрила на детето в община ОПК за 2026 година. Докладва кмета на община ОПК Дамир Рашимов. Колеги, трябва да утвърдим общинската програма за закрила на детето за 26 година. Колега за кратко с двете изречения. По-голяма част от вас знаят, всяка година
приема тази общинска програма. Комисията е минала на съгласуване с една комисия специална, които имаме представител от дирекция закрила на детето в Попово и от много институции на територията на общината съгласно закона. Минала е през комисията за приемна грижа, областната комисия, и те са дали становище, че може да бъде приета от Общински съвет. Няма абсолютно нищо ново, нали, в нормативната база, въз основа на която е разработена програмата, така че приемни семейства нямаме. Заложили сме, участвали в един проект, те го удължиха тази година пак, но просто нямаме и деца, нали, от комисията, които да ни бъдат, имат нужда от приемни родители. Ние имахме голямо желание, нали, затова се включихме и в този проект и сме включени, нали, да създадем поминък на хората, нали, като приемни родители, но просто проблема е, че няма деца, които да бъдат поставени. Това е, ако имате някакви въпроси. Пета точка. Комисия здравеопазване, опазване на околната среда, децата, младежта и спорта. Докладната. Относно пета точка от дневния ред, докладна записка относно приемане на отчет за дейността на Местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни за 2025 година. Доклада Адмирал Шимов, кмет на община Пака. Както винаги, докладната е подготвена от господин Якимов. Накратко са в изречението на същата. Отчет, който се представя пред Общинския съвет всяка година, ще кажа само едно изречение, че през 25-та година няма образуване нито една преписка срещу непълнолетни и малолетни и няма проведено нито едно възпитателно дело срещу този контингент. Май сме единствени в това. Изрядно. Това е хубаво за общината, защото. Хубаво е, разбира се. За педагогите. Да. Значи се работа. Така е на това прекъсване. Тук нито е факт. Вече ще почерпя. Само Шегувам се. За почерпя. Това е. Ако има Нещо, което не зависи от общината, нали? Все пак. Трябва да се зареждаш. Именно такъв. Не, хубаво е сега. Децата Децата, те са бъдещето на опака. Виждате, това е огледалното лице. Щом няма прояви, навсякъде е ужас. Новини гледаме, телевизии, какво става. Нас значи е окей. Добре, че Петрохан не е близо до нас. Щяха да включат сигурно. Ама не ме. Точка 6. Давам на Комисия бюджет и финанси. Точка 6. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, докладна записка относно финансиране на проект ремонт на път ТГВ 1100 скоби 20-231 село Горчиново, землищна граница село Церовец от километър 4 плюс 290, край регулация село Горчиново до километър 7 плюс 200, граница на община Иваново с собствени средства. Доклад от Адмирал Шимов, кмет на община. Благодаря, господин Аздев. Фейнов, съответно, обясня, що се налага. За тази докладна става въпрос за следното.
2023 и 2024, т.е. началото на 2024 година, т.е. 2023 поискаха, спомняте, отвориха приложение 3 към бюджетите тогава и им дадоха възможност на общините до 10 милиона да входират готови проекти с изпълнители и с готови документи за разрешение за строеж. Тези всички пътища, които приключват към момента Люблин, Гърчево, Церовец, тези всички пътища бяха входирани тогава, сега с изпълнителни надзори. След като бяха входирани и включени в приложение 3 в бюджета, МРРБ поиска корекция в този проект, който е за Гърчево, Церовец пътя и направи корекция на КСС-то. Тоест, по тяхна преценка, определени елементи в КСС-то явно са били извън обхвата на програмата. И тъй като договорите, които са за надзори, в случая говорим за авторския надзор, който е фиксиран 1% от стойността на проекта, след като МРРБ коригира КСС-то, съответно парите, които признава за авторски надзор, който е 1%, пада. А договорите, които бяха входирани, бяха подписани и всичко проведена процедура преди това, няма как да коригираме договорите. И тия корекции, които направи МРРБ-то на КСС-то, 1%, който признава за авторски надзор, вече става сумата по-малко от договора и тя остава за наша сметка. И вече когато приключват проекти, когато тръгнем разплащането, ще трябва да дофинансираме с тия 1940 лева, за да може да доплатим авторския надзор, който е извършен в самия участък. Да, и аз само едно изречение да допълня пак, че в медиите беше крайно некоректно отразено и много хора пак сутринта ме вкараха в затвора, вечерта ме изкараха, че тези пари, 13 милиона, които подробно писахме във Фейсбук, какво сме направили, не бяха за мантинели, колеги. А бяха за асфалтиране, мантинели и цялостен ремонт на тези пътища, които тръгват от Крепче. Не бяха за мантинели, аз не знам и такава поръчка имаме в България за 13 милиона за смяна на мантинели или за поставяне на мантинели. Така че ако ви питат хората, да им го обясните. Благодаря. Някакви въпроси? По-точно председател на комисията трябва. Колеги, въпроси? Да. Седма точка, пак бюджет и финанси. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, уважаема администрация, допълна записка относно разходване на средства, събрани от община Опака за месечни отчисления по член 60, алинея 1, точка 1 и 2 и член 64, алинея 1 от Закона за управление на отпадъци за периода 1 януари 2026 до 31 декември 2026 година, съгласно разпоредбите на параграф 8 от предходни и заключителни разпоредби на Закона за събирането на приходи и извършването на разходи през 2026 година до приемането на Закона за държавния бюджет на Република България за 2026 година. Закона за бюджета на държавното обществено осигуряване за 2026 година и Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2026 година. Докладва Венера Рашимов, кмет на ОПК. Благодаря, господин председател на комисия. Идеята е на законната колеги да определим как ще разходваме тези средства и в решението, където реших първо сме определили за закупуване на камионсното събирач, след решение на Общинен съвет за капиталната програма, второ за почистване на нерегламентирано изхвърляне на отпадъци и три за дофинансиране на план сметка за 2026. Това е идеята на тази година за връзка. Колеги, имате ли въпроси? Аз се виждам въпрос. Става дума за точка 2. Интересуваме за почистване на нерегламентирано изхвърляне отпадъци. Какво е направено до момента и какво смятате да правите
знаете, господин Гледа, че съм го критикувал преди точно заради политиката по управление на отпадъците. Според мен тя не е добра. И искам да ми отговорите какво мислите да направите. После може да пак ще искам думата. И другия въпрос е колко средства още трябва, какъв е този канал, колко до момента, предишния път бях питал господин Филов, колко са събрани, колко още трябва, какъв ще е този канал. Ситуацията в страната с нерегламентираните изхвърляни отпадъци е идентична както и в нашата община. Стараем се най-малкото за момента да разтикваме, където се получават такива нерегламентирани сметища, да ги почистваме. От тук нататък идеята ще е да глобяваме хората, но в момента се зароди идеята и да купим един камион, който да бъде втора употреба за тия големите контейнери, които ги имаме до пожарната, които са разположени от предния мандат, бяха закупени. Имам в момента нещо вече в предвид. Ще купим втора употреба за един камион, но там ще трябва да седнем с целия общин съвет с вашите предложения, да видим в какви варианти, в план сметката трябва да се включи, как ще бъде заплащано. Най-вероятно ще ги разположим до големите магазини, които са на територията на нашата община и те ще трябва да се заплащат за тая услуга отделно. Аз така мисля на този момент, на този етап, но това е въпрос на разсъждение и обсъждане с това. Заедно вие да предложите, ние да предложим и да стигнем до една обща точка, обща допирна точка, за да го направим това през тази година, през лятото на тази година. За този камион не знам точната сума колко се е събрала за момента, но тази година това лято ще пуснем поръчка за още един камион, който имаме същия, който е като нашия. За да са двата камиона, ние с този в момента успяваме, както виждат всички населени случаи, успяваме да чистим навсякъде, но се затрудняваме, даже една гума да спукаме, тогава спира работата. Някой път, първия път, когато се спука гума, когато се беше прерязала гумата, чакал на доста места бяхме обикаляли него ден, за да намерим точно такава гума. Купихме. Искам да кажа, че с един камион трудно се получава. Ако се повреди, пак има начин да го направим, но ще купим един камион, който ще бъде на изплащане. Сумата, която сме събрали, както беше багер товарача, който купихме, по същия метод ще купим камиона. Това е Филов. Имаш ли идея колко са сумите събрани? Като за събрание, всяка година го говорим това нещо и всяка година го обяснявам, всяка година пак го повтаряте на другата година. Сега, значи с това решение са определени за какво могат да се харчат. Средно годишно община Опака за миналата година изхвърляне боклук е около 300 тона. Отчисленията по единия член са 95 лева, по другия са 5,60 бяха, не знам дали не са вдигнаха. Тоест 101-2 лева на тон. При 1300 са прогнозно около 130 и няколко хиляди. Декември месец приехте план сметка точно за 26-та година и там беше заложено около 140 хиляди, ако си спомняте, на база на тези тонажи. Всяка година, ако това е четвърта година, които казват общините могат да харчат ти отчисления, вместо да ги внасят на РИОСВ. Затова всяка година задавам няколко варианта, за да може да, ако един от вариантите не стане, да може да се пренасочат парите. И тия пари, които миналата година бяхме, ако се спомняте, бяха около 80 хиляди лева, тъй като не са купи камиона и бяха пренасочени за дофинансиране на план сметка. Това е със следваща точка. Защо? Обяснявам. Отчета за 25-та година е 413 хиляди лева, плюс-минус. Парите, които сме дали за депо Бяла, за третирането е 83 хиляди. Тоест около 495 хиляди лева са изразходвани. Парите, които са събрани от хората са 235 хиляди. Тоест дофинансирането от общината е 260 хиляди. И те 80 хиляди, които дойдоха миналата година, тъй като не са купи камиона, използвахме втория вариант за дофинансиране.
Тоест към края на годината няма пари за камион. Затова всяка година, когато допуснат, това, което се събере през годината, се мъчим да го прехвърлим. Сега за тази година вече и в план сметката го има. Идеята е, и тя е заложена с по-голяма сума, за годината е 140 хиляди годишното отчисление, за да можем на разсрочено плащане да се купим. Тъй като вече втора година не успяваме да купим, в края на годината няма такива средства да пазим, да дофинансираме 260, да отделим тия 80. Затова аз като финансист ги оставям тия вратички, да мога да използвам тия временно свободните средства, вместо да търсим варианти, после ако не стигнат пари, да търсим теглим кредити и вие ще кажете какво правите. Имаме пари, пак теглим кредити. Нали? За това са направени тия вратички или. Но те не са, няма как да едновременно всичко да правите с 140 хиляди, като само до финансирането е 260 хиляди за миналата година. Не знам дали съм достатъчно ясен. Ясен си. Така или иначе тая година, по какъв начин ще намерим начин да купим камиона. Гласуване говорим, не трябва да чакаме края на годината. Аз пак ще се върна към отпадъците. Интересуваме конкретно строителните отпадъци. Общината е заявената с незаконни сметища и това продължава да се трупа. Интересува колко човека са глобени, са хванати и глобени за изхвърляне на нерегламентирани сметища. И сме го давали, ако трябва да се участва. Трябва, аз съм дал пример, не съм съгласен с това, че не е решен проблема. Дал пример преди може би половин година. Община Монтана са монтирали камери на такива сметища нерегламентирани и плащат тия хора. Да, вярно е, тия хора, които хвърлят, са гласоподаватели. Нямаме интерес да ги гледаме, защото няма гласуват, обаче това е нарушение на закона. Само ще ви дам пример, около Крепче е пълно и продължава. Крепче, Градище, това са хора, които правят ремонти на своите къщи, строят и къде ги хвърлят някъде в природата. Въобще безобразно е. Смятаме ли да правим нещо с тази природа? Какви дадености има нашата община? Има природа. Ще караме ли, ще правим ли туризъм тук? Нищо не се чува. Ако ще правим, няма как да стане с тези сметища. Да не говорим пък коритото на река Черния на какво представлява. Така че за тези контейнери, които бяха купени преди мандат, аз съм споделял идеята за този камион. Мисля, че струва, бях погледнал преди време, не съм сигурен, за 40-50 хиляди лева може да се купят. Той няма да е чак толкова натоварен, но не съм съгласен, че трябва да бъде около магазини. Тия контейнери са идеални за строителни отпадъци. Идете да видите община Две могили, във всяко село от години има такъв сложен контейнер. Слагат клони, строителни отпадъци, това се дига после и се кара някъде. Въпросът е къде се кара обаче? Който цапа плаща. Нашите хора плащат ли? Стимулираме ли ги да плащат за това, че не? Те хора са природата. 4,50 лева беше на тон да се изхвърли в регламентираното сметище, лицензирано в Попово керамична фабрика. Има къде. Да, като купим камиона ще им предлагаме услугата. Ние до сега не можехме да им предложим алтернативен вариант да се изхвърлят отпадъците. Това е истина. Но като купим камиона ще им предлагаме, примерно на контейнери или сколоплева или на тонаж, каквото е според това. Сега ще вече има опция за хората. Добре нямаше. Както се казва, обещано, печатно. Аз имам въпрос към тази точка. Не знам дали сте информирани, може би сигналът е стигнал до вас, щом стигна и до мене. От село Гагово целият отпадък се извозва в района от читалището. Село Гагово се извозва в района на община Опата и се изхвърля изцялостно тук. И след това пак не знам колко са били, само ми казаха 4 са изброили. Не мога да кажа дали имате информация и какво сте предприели за това, защото преди малко стана въпрос, в Попово има. Значи те са община Попово, ние сме община Опака, ние нямаме. Щом община Попово имат, нека да си го задействат, да си карат боклуците там. Този строителен отпадък. А не в Опака и ние да си мълчиме и тук като гледам като втора точка за почистване на нерегламентирано свърляне на отпадъци, ние да плащаме.
Данъкоплатците на ОПК не трябва да го плащат това. Те трябва да се предприемат, затова трябва да се предприемат нужните мерки. Ако трябва да се намерят къде са изхвърлени, да се приберат смета и да се окарат там, където трябва. Не са длъжни жителите на община Опака да плащат разходите на другите. Благодаря за Не знам дали сте много сте информирали, прав, за това да искам ще да... издиря какво е било Да. и ще потърсим отговорност от виновните хора. Тази точка. Има ли други въпроси? Няма. Точка 8. Общинска собственост до края всички доклади са към общинска собственост. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет на община Опака, уважаеми колеги и гости, 8 точка от дневния ред е докладна записка относно определение на имоти общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане през 2026 година. Докладва Гюнера Шимов, кмет на община Опака. И както всяка година, трябва да приемем това доходност и трябва да определим имотите, които подлежат на задължително застраховане и през тази година имотите ги имате. Училищата не влизат. Трябва да са. Ще не влизат. Влизат в следващата. Това са две приложения. Те са частна общинска и публична общинска. Щата и детските градини също. Мисля, че нямаме добавено от новото нещо. Ако нямате въпроси. Все пак, какви са сумите, за които защото така ни се предлага един празен лист, който ние да подпишем, за какви суми става дума за тези застраховки, има ли селектиране на сгради, защото някои от тия сгради са компрометирани. И вторият ми въпрос е какво общината има ли представа какво е състоянието на сградите, които са по селата. Бившите училища, бившите детски градини. Какво, макар че това е въпрос специално не е точно към тази точка, но тази общинска собственост, какво е състоянието и какво мисля да се прави това. Само ще вметна, че преди 2 години в Горско Абаново ние самите се от населението се организирахме и почистихме училището, което беше обрасло от джунгла, подредихме и сега сградата е готова за инвеститори. Инвеститори няма за сега, но това го казвам като добър пример. Това беше благодаря. Като обща сума за цяло застраховане, няма готовност да отговоря, не е някаква страхотна сума. Правомощията на Общинския съвет е да определи кои сгради да се застраховат. А след това вече кмета преценява на база на Не е оферти. според стойността на... Застраховката е процент от стойността на имота. Да, тото искам да те правомощията само да определите кои са сградите. Вече на база тяхна балансова стойност си има процент и фирмите. Това е ясно, безспорно. Ние имаме право да питаме. Да, специално за имотите, които са за училищата, аз съм на... Които са обитават или обитаваните или сега има в например как Всичките са. изоставени. И изоставените училища, които са... За какво да се застрахова, Да, като то не се ползва? защото Специално за детската градина да кажа, че е голям проблем с Министерството на образованието и науката да промени собствеността, за да може да проведем тази детска градина, която е опасна в голямо градище, това не е голям проблем. Оттам нататък, ако тръгнем за другите да го правим, за мен е по-хубаво да бъдат продадени тези сгради, за да има инвеститори, които да обърнат внимание, да направят ремонт и да се ползват. Но пак казвам, с институциите е много трудно, специално с МОН. Все още не може да вземем собствеността върху този имот. Ако нямате други въпроси. Продължавам с 9-та точка. 9-та точка от дневния ред е докладна записка относно годишен отчет за състоянието на общинската собственост и резултатите от нейното управление. Доклада господин Гюнер Шимов, кмет на община Опака.
Да. Две изречения. Значи в приложение 1 съм написала всички решения, които са взети на Общински съвет през изминалата година за отдаване под наем или продажба на общински имоти. В точка 1 римско са показани проведените търгове през годината. В следващата точка са сключените договори през 25-та година. Следва договора по член 37в за земеделските земи. След това това за полски пътища и бели петна, както им казват. И договорите, които са сключени, също така и прекратяване на съсобственост между община Опака и жителите на най-вече на временно селище Ебър. С закупуване на общинската част от тях, което са дворните места. Това е направо. Ако нещо има въпроси, Колко дворни места останаха още? във временно селище 1 всички са закупени, прекратена е собствеността на всички. А временно селище 2 все още е общинска. Някой има ли въпрос, колеги? Добре, продължаваме с 10-та точка от дневния ред. Докладна записка относно разпределение на пасища, мери и ливади, публична общинска собственост за общо и индивидуално ползване на условията за отдаване под наем за 2026-2027 година. Имате материалите, доклада господин Генера Шимов, кмет на община Опака. Както колеги списък на бъдването на пасищата, мерите и ливадите. Ако нещо ви интересува по-подробно, това не е тук, може да добавя. Добре, продължаваме с 11 точка от дневния ред. Докладна записка относно актуализиране на програмата за управление и разпореждане с имоти и вещици, общинска собственост на община Опака за 2025 година. Доклада господин Генерашин, кмет на община Опака. Имате имоти, които искаме да предложим за даване под наем. Следващите доклади са свързани с актуализацията. Оставям да ги обясня. Ами това някакво скучно. Набързо да обясня. Значи актуализацията е всеки месец, нали, ако има някои имоти, които се отдават под наем или се продават, тя е отворена програма и се актуализира самата програма. В първа точка имотите под наем, това е регулиран поземен имот 1, т.е. постъпило е искане от политическа партия Величи за помещение с безвъзмездно ползване. Имаме предложение да им бъде отдадена стая от 20 квадрата, ако общински съвет реши съответно, в сградата, където се помещават и партиите Има такъв народ и Възраждане, т.е. стая до тях. Във втора точка, това е поземлен имот 009, квартал 110 в Горско Абланово. Тъй като изтича договора от наем, който е постъпило предложение той да бъде нает отново от същите собственици, но тъй като трябва да има търг, това да на обсъждане от вас. Точка 3 е по същия параграф, само че от дружител. Друг поземен имот с различни молби са постъпили. Договора също изтича, така че искат да подновят отново договора си. Точка 4 отпада от ТГН. Точка 5, това е поземен имот в голямо градище.
Сега да обясня. По принцип е пасище, което е свободно. Тъй като когато няма отдадени пасища под наем, те са от свободните имоти, които имаме право чрез търг да отдадем имота под наем, ако има желаящи. То сега е нямало желаящи за свободните терени. Сега се появи жител, който има желание да наеме този имот, но съответно с съгласието на Общински съвет и чрез провеждане на търг. И в точка 6, това е договор изтекъл, който е на жител от град Пака също, иска да се поднови договора. Дворното място, което трябва да прекратим със собствеността, желаящия е описан там, Тайфун Билманов Османов от село Дрепча. Къщата е негова собственост, иска да закупи дворното място, което е общинска собственост. Накратко това е. Ако имате въпроси по някоя точка, мога да отговоря. Колеги, някой има ли въпроси? Тъй като те всичките точки са заедно и колежката обясни всичко. 12-та точка направо да прочетват е докладна записка относно безвъзмездно предоставяне на общинско помещение за дейността на политическа партия Величия на територията на община Пакал, отговарящи на условията, предвидени в Закона за политическите партии. Знаеш, ние ги разгледахме. Да, ние ги разгледахме. Има ли всички доклади? Има някои въпроси по докладна да каже. Това е до края на 17-та точка. Колежката да обясни всичко. Колеги, Ако няма свършихме комисиите, предлагам 15 минути почивка и да започнем заседанието.